Чадан! Тъй като ви питах дали искате да ви направя видео ревю на албумите, които имам от Анян магазина. Това са албумите ми на 21, заедно с Lightstick. И тъй като бях спуснала наскоро запитване кой мерчендайзинг на 21 най-много харесвате и ви избрахте Lightstick, мисля да започна с Lightstick. Както виждате, Lightstick е в голяма опаковка. Страхотна е. Честно казвам, когато аз го получих, бях Lightstick! И съм си играла поне 2 дни с него. Беше голяма еуфория. Изключвах си лампата на стаята, вземах едно малко фенерче и си играх с цветовете. Просто уникална опаковката. Румен от Анян магазина се постара да ми поръча възможно най-бързо. Много съм доволна. Изработката е великолепна. Аз когато го получих, тъй като аз много си падам по миризмите на новите неща, и го отворих и почнах да го мириша. Гризнах го, близнах го и така. Честно казвам, се чувствах малко като Sailor Moon, защото не съм очаквала такова нещо да попадне в ръцете ми. Просто уникално красиво е. Свети много хубаво. В момента го включвам, но е светло. Изработката е страхотна. Папа Лайджи се е постарал, личи си. И моето малко откритие е малкият знак Blackjack. Ето тук. Просто е много хубав. По принцип на Lightstick има Korean version, което е това, и Japanese version, което е същото, но в черно и тук в розово, вместо златистото. И може би ще си го поръчам, но след като се взема кейтсовете на Джереми Скот за 21, както бях пуснала в страницата ни, може да видите, но се изисква време за да събера такава сума. И както и да е, следващото, което ще мине под ножа, е Complete албума 21. Може да го видите. Изработката е страхотна. Прилича на книжка, но е направена наистина много добре. Личи се, че... Ами какво ви кажа, азиатска работа. Просто уникално направено. И с него си играх доста време, с изгасената лампа в тъмната стая и фенерчето. Просто цветовете на дъгата е... Френска му работа, как да ви го кажа. Papa YG, you're awesome. Като се отвори, ето как изглежда. Диска е изключително красив, много ми харесва. А това е нещо като фотобук, но вътре е с картонени страници, които могат да се скъсат по края и да стане картичка. Тук е трак листа и фотобук на момичетата. И това вече са песните, но за жалост написани на корейски. Не знам дали за жалост или плюс за хората, които искат да учат корейски. Това е фотобук за всички момичета. 21. Много съм доволна от изработката. Изключително красиво. Гледам много да не го прегъвам, защото ми е новичък и аз съм фен. Много хубаво направено. Обсъждахме с Румен как може да познаете един албум, че е оригинален, така че не се притесняйте да поръчвате от него. Трябва да има ето тази лепенка. На нея пише нещо на корейски. Something. И много съм доволна. Заслужаваш си парите. Все още не съм ги пускала на компютъра, но съм сигурна, че ще бъде уникално. Вижте колко е красиво. Много си играем с това цял ден. Продължаваме с първия мини албум. Уникалната изработка. Кутийка е. Много красиво. Да.
Да, пищете, страхотен е. Вижте каква опаковка, нормално, просто нормално. Книжка, нова книжка, шайни, блинки. Много красиво. Просто YG дизайнера, който е наел за тези неща, е уникален. Тук може да се усети перфорацията на външната страна. Много красиво. Тук малката Ciel, малката Boom. Изключително красиво. И тук техни снимки. Това е първи ми мини албум, държа да подчертая, нещо да не се объркате. Много хубаво направено. Много хубаво мирише. Не съжалявам за тази покупка. Може на някой от вас да ви се струва като много пари, но честно казвам, аз съм изключително доволна. Не съм луда фенка, но със сигурност бих си купила албуми на музиканти, които се заслужава. Много красива изработка в кутийка. Ето как изглежда с този стикер. И албумите, които се купуват от Таньонг магазина, в принцип в чартовете за най-купувани албуми, така че как да не ги подкрепим, човек, нашите любими кей-попъри. Това е втория мини албум. Та-да! Направим със същата изработка като първия. Това, което виждате в момента, са картички. Също, които могат да се използват. Това е много красиво. Аз много му се радвах. Надявам се и вие, като се вземете албума, да му се радвате така както аз. Ето с текстовете на песните. Честно казвам, аз малко като фен може би се разочаровах от това албумче, защото исках снимки на момичетата, които ги няма никъде. Много ви. Такъв е живота. Много красиво направено. Личи се, че наистина много се раздават за феновете. Но това се личи и на концерти им, разбира се. Много красиво. И самия албум. Много хубав. Да. Изключително направен. Много съм доволна. Ще чакаме следващия. 21 Fighting! Аджа. Go. Ето стикерчето. И последното нещо. Та-да! I love you, New Evolution in Seoul. Това даже не знам за какво е, някаква флаерче, не знам как се смята, какво е, що е. Тук има копченце. Так. Това е някаква membership карта, която не мога да прочета, честно казвам, защото е изцяло на корейски. Но аз се радвам. Ето как изглежда. Това е книжката, вътре с песните, които са изпълнявани и с официални снимки от концерта, което няма да изкарвам, защото е много трудно и като фен ме е страх да я пипам много. Изключително направен албум, много красиво, много в стил 21. Ето стикерчето.
просто като ги вземете в ръце и аз, например, не можех да спра да ги мириша и да ги душа и да им се радвам и просто. Това е ревюто на 21 нещата, които може да се поръчате от Аньон магазина. Честно казвам, тези ги поръчах с пакета, който всеки, който е стигнал до края на това видео, ще знае, че при поръчването на този пакет получавате голям, огромен, официален показ 21 безплатно от концерта New Evolution Сеул. Много е голям, много съм доволна. И това е блекта. Надявам се скоро да имам възможността да направя ревю на кетсовете Джереми Скот for 21, които бях пуснала, че успях да дали да уредя, дали да се прецакам, не знам, ще видя скоро. Да поръчам и да стигнат до България за българските фенове, за който ги иска, разбира се. Цената си за Adidas и това е. Аньон! Аньон!